здравейте. Добре дошли отново на нашата пресконференция, представяне на поредните нови играчи в Лудогорец. Както добре знаете от анонса от вчерашния ден, Дани Групер и Тиаго са поредните нови футболисти, които подсилват нашия клуб. Спазваме традицията. Техническият директор Козмин Моци ще им даде панелките и шаловете, след което ще имате възможност да им зададете въпроси на тях, както и на Козмин Моци. С помощта на Стела Симеонова ще получите отговорите. Сега, господин Моци. После той ще се направи сам, нали? Кипа ли това, той бил днес? Отлично. На четвърте. Готов? Both together. Сега давам думата на Козмин Моци за няколко думи от него, след което заповядайте се с въпроси. Добър ден. Хората искам да ви благодари, че сте тук. Аз много думи няма да ви казвам. Искам само да представя последните два трансферни на Лудогорец за зимния прозорец. Аз си надявам и съм сигурен, че те ще помогна много на Лудогорец и край на май месец да сме шампиони. Здравейте и към двамата футболисти. Как се стигна до пристигането им в Лудогорец и каква е тяхната амбиция за участието им в клуба и българския шампионат? Един по един ще ги направим, защото говоря два различни езика. Дени, welcome. What you knew about Lodogorets and the ambitions that you're having. Lodogorets, for me, it's a very big club that compete in Europe and in the league, Champions League also. And this is a dream coming true for me, that I can compete with this club at this high level. I worked hard to get here and I will continue working hard every day to play my best and help the team to compete in every stage. Здравейте, много съм щастлив, че съм в Лудогорец. Това е един голям клуб, който се състезава почти всяка година в Европа. И това е една моя сбъдната мечта. Работих много здраво и ще продължа да работя. И ще дам най-доброто от себе си, за да постигнем целта на Лудогорец. Да, окиво се съвия до Лудогорец и аз от импресуя си окиво се Кирил Кансаки. Не импресуя съм Лудогорец, е um clube gigante em seu país, é conhecido no Brasil por conquistar 10 títulos seguidos aqui, um clube que disputa Champions League. Eu almejo conquistar títulos, ajudar minha equipe e dar o melhor de mim aqui. Това, което знам за Лудогорец, че е един огромен клуб, също така е добре познат и в Бразилия. Знаем, че има 10 последователни титли и се бори за Шампионска лига и за Лига Европа. Дошъл съм тук, за да постигам титли и за да помогна на отбора да постигне всички цели. Конкуренцията в нападението става много силна. Как ще се пребори? И да, те има клубите са. Те са интервантни, са кикому се вай лута, паганя у село Лугарно кампо. Pouco a pouco, né, com adaptação e tudo mais, espero conquistar o meu espaço. Competições vão ter em todos os times individuais e espero conquistar o meu espaço aos poucos e poder dar o melhor de mim pro Lodogorets. Лека по лека с моята адаптация. Това да има конкуренция е нещо много хубаво във всеки един клуб, но се надявам с моята работа да спечеля титулярно място. Thank you.
и към двамата, независимо, че те вече бяха предварително представени, в смисъл на какви позиции играят. Искам да ги попитам любимите им позиции на терена, кои са и може би позиции, на които също са вариативни, подходящи са за тях други. So we know your position, what you're playing, but we would like to know which is your favorite position and are you able to play on another position as well? Okay, so my favorite position is left back, but I also have a good right foot, so I can play in the other side as well. And in the past, I've also played like forward, winger. So, but my favorite position is left back. Позицията, на която предпочитам да играе, е ляв бек, но също така има много силен десен крак и мога да играя също така и от другата страна, но преди много отдавна съм играл също така и като крило. Então, a sua posição preferida, nós sabemos que você é centroavante, mas você gosta de outra posição, você sabe jogar em outra posição? Sim, se jogar também aberto pelas beiradas, e centroavante também. Mas minha posição de ofício é centroavante, é onde eu me sinto bem ali também. Мога да играя зад нападател, но моята предпочитана позиция е да съм централен нападател. Колеги, онлайн въпроси имате ли, Иляне? Да, заповядай. И към двете момчета, кои са техните най-силни качества според тях, които ще помогнат на отборец за това да си на нивото? The best qualities that you have and that are helping Ludogorets to put the level up. Okay. I think that I'm a very fast player with good technique and I could help the team be a strong team in pressing and high intensity player and I hope for the best. Мисля, че най-добрите ми качества е, че съм бърз, имам добра техника, мога да помогна на отбора, когато пресира високо и ще дам най-доброто от себе си. И... Въпроса пак... Най-силните качества. А suas qualidades mais fortes и como você pode ajudar o Ludogorets a levantar o nível? Minha qualidade é a força, técnica, tenho bastante velocidade e espero conquistar títulos aqui internacionais com o Ludogorets, nacionais. E tão sonhado chegar ao mata-mata da Champions League também. E espero conquistar, né, isso aqui dentro. Мисля, че най-силните ми качества, че имам физическа сила, също така имам добра техника и скорост. Надявам се да постигна с всичките тези качества много титли в Лудогорец, също така да помогна на отбора да играе Лига Европа и Шампионска лига, защото това е една от моите мечти. Други въпроси онлайн? Иляне? Отново въпросът им е и към главата футболисти. До кого се допитали за съвет или препоръка преди да вземат решението да дойдат в Лудогорец? Have you ever spoke with someone? Somebody gave you an advice, a recommendation before to come to Лудогорец? Да, защо си избрали Лудогорец? Това е въпросът, да. Why you chose Лудогорец? Okay, so for me, like I've said, it's a huge club for me to come and of course, we know in Israel that this is a huge club that competing in Europe also. And I think that the player that were here from Israel is having a good opinion on this club. And for me, it's a huge transfer and a great opportunity to do my best here. Както вече казах, Лудогорец е един огромен клуб. Ние е добре познат в Израел. Знаем, че играе в Европа. Също така познавам израелски играчи, които са били тук и които имат изключително добро мнение за Лудогорец. И както казах, това е огромен трансфер и невероятна възможност. Какъв беше същия въпрос? Como você escolheu o Ludogorets? Você recebeu conselho? Alguém te ofereceu? Você sabia do outro brasileiro? Sim, quando eu recebi a proposta do Ludogorets,
os agentes me aconselharam positivamente para vir para cá, porque é um clube que tem 10 títulos nacionais e é um clube grande em seu país, de tradição de entrar em fase de grupo na Champions League, Europa League, e é um sonho para mim jogar esses campeonatos internacionais. E então não pensei duas vezes ao vir para cá. Когато получих офертата от Лудогорец, вече знаех, че това е един огромен клуб с 10 титли, с традиции, с участие в Европа. И както казах, това е моята мечта. И когато получих тази оферта, не се колебах. Веско? Към Дания въпроса в каква форма се намира, тъй като седмици не е играл толкова редовно в клуба си. What form you are because the last 2 weeks you didn't play with your club back in Israel. So when you're going to be ready, what is your physical form? Okay, so yes, it's true. I didn't play because of issues that I have with the team, but I trained very good, so I'm ready. When coach wants me to play, I'm ready. Да, прави сте. Не съм играл последните 2 седмици заради ситуация, която имах в предишния си отбор, но съм готов и съм на разположение на треньора, защото тренирах през цялото това време. Много здраво. Други въпроси, колеги? Фреско, още ни въпрос? Въпросът ми е към този минути, ако може, тъй като вече станаха доста футболисти извън България, след това и това, като жуниор Брандал, очевидно той ще остане извън блока. Брандал е нашия играч, той тренира добре и както съм казвал и преди, решението е на треньора. Той ще реши кога или ако го ползва и кога има нужда от Брандал. Въпросът е дали Брандал е квалифицира, защото мисля, че имате 21 човека извън България. Може и да бърза. Той е картотекиран, всичките ще са картотекирани. Ще видим днеска или утре, или имаме още оферти да го изпращаме под найем някои от футболистите, така че няма да имаме проблем. Това ми беше въпрос към Моци. Колко още изходящи трансфери или отстъпване под найем планирате, след като и Хинио Марин беше преотстъпен? И кога двамата нови играчи ще, чисто технически ще могат да заиграят в коя среща най-скоро? Чакаме в този момент, имаме още някои разговорите за някои от нашите футболисти да отиде някъде под найем, където има повече шансове да играе. Нормално това последната дума ще е на треньора, той ще реши от кой или от кой няма нужда. И те пак казвам това, те са доста добре физически подготвени, но нормално е да има нужда от адаптация. Видяхте Тиаго за първи път е тук при този студ, нормално е да има нужда от време. Това кога и как и колко ще играе, това ще прецени треньора. И ясен ли е състава за днешния матч и нагласите какви са? Да, извинявам. Състава ясен ли е за днешната среща и какви са нагласите за Купата на България? Ние всяка година се бореме за всичко, да, и за Купа, и за първенство. Така си надявам, че момчета днеска ще направи един добър матч и да се класираме на полуфинал.